Добра среща! Ще ви изненадам с едно прекрасно ястие от ресторантската кухня от миналия век, което не е чак толкова далеч. Агнешко кебаб по хайдушки. Не искам да чувам коментари, ма те хайдутите, кога са имали кухни, домати, чесън и така нататък. Ястието е за така наречените атракционни заведения. То се приготвя по предварителна поръчка, по заявка и се сервира с гарнето на масата. Пред клиентите с купички, с чинийки, сипва се и всеки си хапва. Безумно вкусно е, така че не искам да спорим за произхода. Това е ново ядене. И затова искам сега да го припомня, защото не съм го виждал от много години в нито един ресторант или битово заведение. Рецептата за ястието е публикувана още през 70-те години в професионалните рецептурници и от тогава става част от много емблематични заведения. Започвам с обезкостяване на месо. Много богато ястие с гъби, с пресен лук, кромит-лук, чесън, вино, домати. По правило кебапа се прави с по-тлъсто месо, затова избирам плешката и с буцтава. Така, започваме от тук с прорез. Не е трудно, но не е и лесно. Не мога да го определя процеса, иска се съсредоточаване, плъзгате ножа покрай костите, отделяте месото. Със сигурност месарницата по-бързо ще го обезкостят и ще ви улеснят значително. Идеята е да имаме месо. След това месото го нарязваме на хапки. Препоръката е да бъдат с еднаква големина. Не много малки, защото ще се стопят, тъй като ще се готви продължително време. Агнешкото месо е нарязано, трябва да е със свеж розов цвят. Слагам го в тавата, както вече казах, за да преминем към подправяне. Преди това обаче се слагат още някои от продуктите. Първи от тях е гъби. С пресни гъби ще стане най-добре, ако няма пресни, консервираните също ще свършат работа. Приблизително около килограм е месото, около 200-250 грама са гъбите. Всичко това отива при месото в тавата. Вземам малко кромит лук. Какво значи малко? Всъщност 2 главички. Също така ще сложи пера пресен лук, за да стане по-зелено ястието. Нарязвате го на дребно. Ето сега и перата. И лука слагам при месото. Сега ще взема чесън и ще го нарежа. Главичките ги оставям цели. В оригиналната рецепта в рецептурника даже се използва стар чесън на глави, който се слага цял, без да се реже. Но в случая аз променя малко нещата и слагам чесън, който виждате как нарязвам на колелца. Интересен елемент е и картофа. Бях скептичен преди години, когато го опитах, но разбрах, че има защо. Той уплътнява соса, допълва стойността, така че се слага и картоф. Ястието се прави с много градински аромати. Сред тях имаме магданоз, имаме също така джоджен, една клонка в случая, който е пресен. Също така и чубрица. Всичко това сега трябва да посоля и да смеся с червен пипер. Една и половина чайни лъжички солта за това количество продукти. И сега 2 чайни лъжички сладък червен пипер. Също така ястието трябва да е пикантно, но не задължително. Слагам 2 чушлета. И черен пипер на зърна. И сега всичко това се разбърква. С ръце е най-лесно. Ето така. Поливам с малко олио и прехвърлям всичко.
Поливам с още малко олио. И слагам капак. Като изключим обезкостяването на плешката, мисля, че процесът е повече от лесен за изпълнение. Тази прекрасна мозайка от продукти вече е в гарнето. Сега трябва да го изпечем. Слагаме в студена фурна в ниската част. Загряваме до 240, до максималната степен на фурната и чакаме приблизително час. След това има още няколко елемента, за да бъде завършен кебапа. Вино, домати, брашно. Но за това след час. Ще усетите след един час прекрасен аромат, но това не е всичко. Казах, че трябва да добавим някои неща. В оригиналната рецепта брашното се слага в началото. Аз установих, че е по-добре да го направя на по-късен етап. Затова добавям масло в тази тенджера или касерола и там слагам брашно. Както се казва, това е тъмна запръшка. Затова оставяме да стане с кафяв цвят сместа. И сега сипвам доматите. Ситно накълцани или една пълна супена лъжица доматено пюре. Обърква се и тогава заливам с вино. Хората са препоръчали да се ползва маврут. Аз в случая имам мерло. Казвам, че когато виното е хубаво, яденето ще стане хубаво. Но съм длъжен да спомена и оригиналната препоръка, защото някога хората са се стремяли да изпъкват българските продукти в нашата национална кухня. Родните сортове пипер, домати, също видовете вино. Обърквам, изчаквам да заври и тогава слагаме в гарнето. Вижте сега как изглежда запечения кебаб. И внимание! Уникално! Уникално! Сега искам да ви покажа защо в един гювеч, без значение дали го наричам кебаб, вода не се слага. Иначе става наистина манджа. Има много бульон. А кебаба, знаем по традиция, трябва да е с плътен сос. Затова правим тази запръшка с брашно, домати и вино. И така, от тук насетне печем на бавен огън. Месото със сигурност още не е готово. Затова сега изсипвам сместа, обърквам още веднъж и слагам да пека вече на ниска температура. Така обърквам. Това ястие е събрало всички вкусове на българите. Намалявате температурата на фурната на 150 градуса. Още час и 20 минути оставете да къкри. Ще стане супер. Защото на този етап то е почти готово, но от доматите, от виното, месото ще стегне и после ще се отпусне. Така че връщам и продължавам печенето. Това е агнешко хайдушки кебаб. Характерно ястие за някогашните атракциони в Балкан турист системата. Приятели, нещата са повече от завладяващи. Порция агнешко хайдушки кебаб или агнешко кебаб по хайдушки. Пак казвам, рецепта, която е на не повече от 70-80 години, авторска разработка на специалистите в системата на Балкан турист. Технолозите, които най-вероятно са завършили някогашния Висши институт по хранително-вкусови технологии в Пловдив. Сега има друго име, института пак го има и пак се обучават кадри, но не за ресторантите, а за другите видове хранително-вкусова промишленост. Видяхте прекрасна българска рецепта, която може да не е най-популярната, но една от най-вкусните.
сладки мигове в кухнята. Поднесете с любимото вино и с приятели и семейство. Довиждане!